Да. И какво? Нищо. Защо целиш оня с камъни пък? И ми сме човек. Ами не ми се иска. Що? Гледка ли? Той, който се бе вчера с мене. Да. За какво ги губи? Към моя братовчет. Как те псуваш една майка? Да посла, аз с майка му ще го иба. Баща му чак го иба. Ти пък що го целиш с камъня? Той е страх. Знаеш, той е луд, честно ти казвам. Без това кажа. Честно ти казвам. А което е то педарас, той само те слага си пармака, мириши. Нали? Само картофи е там. Само яде картофи. Нали, сман, гакъл мачи. Не, че картофи хубаво нещо е. Ами само яде кебабчетата. Шиш кебаба. Шкибала. Направо много се ревтолека. За какво се сбихте сега? Ами за едно колело. Вика, че и негово, нали? А пък то твоето. Не, той вика, колкото си искаш кръчета. Вика му, добре, дай, почна. Hai, fratele meu! Nu e țigărie, nici lăutărie, nici cum ar trebui să fie. Asta e directorcie, cum vă place vouă și cum îmi place mie. Hai, până puneală! Това му е тата И колелото не е твоето. Да, всичко му е. Дрехите. И що викаш там за полицията? Той като че вика, че какво викаш за Ще полицията? го ебат. Ще ги ебат те полицаи, не ме интересува чак. Техните деца ще ги ебат. Asta e pentru toți fetelii și toate băietelii. Hai băieții, mai cu viață! Mișcă, mișcă din burg, mișcă, mișcă din burg, mișcă, mișcă din burg. Stai să te ajut un pic. Haide, haide cât un pic, haide, haide din ce zic. Mișcă bine din burg, stai puțin să te ridic. Mișcă, mișcă din burg, mișcă, mișcă din burg, mișcă, mișcă din burg. Stai să te ajut un pic. Haide, haide cât un pic, haide, haide din ce zic. Mișcă bine din burg, stai puțin să te ridic. Hai bagă mare, hai gagico, bagă tare. Ai temperatură mare pe la între picioare. Să mă fie rușine. Hai bagă, bagă, văd că începe să-ți bagă. Ами, за едно колело. Ако имам колело, вика, даш. Безброй, вика, маха се мама, че ще еба, вика. Аз съм го използвам за колелото, само да го карам. Тебе? Ти нямаш ли колело? Нямам. Сега каза, че онова е твоето. Какво стана? Българин ти го открадна? Какво ти нещо Знаеш се? как краде? От тебе, бе? От тебе? Да, един лев краде. Един лев ти краде? Всеки ден ти краде един лев. Да, всеки ден ми краде парите. Оригинално ли е? Оригинално ли ти горнище? В контейнера. Ще го режем на козленца, на прасета. На козленца. На козленца и на прасета. Направо ще му смачкам. Ще му бъркаш ли? Да, направо чакай той. Ще го уля. Чак ще му изваля черни. Ама за какво се сбихте, ми кажи само? За едно колело, вика, колкото искаш кръчета. Топката? Къде е топката в цялата история? Нали имаш една топка? Ще донеси само да я покажем Няма да върша. като атрибут. Айде, кой мъж бе,